И здравейте, пичове, аз съм Clash Gamer BG, до мен е Дени, един от абонатите ми. Днес се преместихме в друг клан, защото в нашия клас, в стария ми клан беше Request Join. Това означава, че някой трябваше ко-лидер или елдър, трябваше да приеме, или лидера, трябваше да приеме да го пусне и ми писна и почнахме да правим, да се преместим в друг клан. Както обещах, ето ми картите, ето ми дека. Миналия клип май забравих да ви ги покажа. Ето. Това са ми картите. Предлагайте декове. Тук имам един фри чест. Айде, да се падне легендари. Няма шанс. Или пък... Оу, хок. Ползвам го. Дени, приемай. Добре. Изчакай. Дай, приемай. Приема. Атка. Приема. Така започваме. Не знам на какъв език е този клан. Даже не знам. Спокойно, тук аз ще се поема. Да, така е добре даже. Браво. Думц. Айде. Окей, сега добре започнахме. Доста добре, бих казал. Не, лошо тук се стана. Какво лошо бе? Почти им вземахме кулата. Тук Вземахме им кулата. Пускам мини пекът. Скелетон. Ти имаш ли скелетон? Да, бе. Имаш ли... Да, имаш. Елате тук скелети. Тук почти бихме пак кулата. Там доста демидж свалихме. Да, също. Доста демидж сваляме. Окей, тук вече не се получи много добре. Имаш ли уич? Уич, да, имам, но... Бейби драгон, имаш ли? Да. Бейби драгон. Пускам фаербол на уичката. Аз тук ще се отвладя спокойно. Не, аз тук, ти трябваше... Виж, ще убием ето. Да, тя даже не би по кулата. Скелет на армия, къде е пусна? Никъде в момента. Ето тук за щипиме. Аз ще запта нещо, ако пуснат. Ще убиваме. Убиваме и тази. Имаш ли нещо по въздух? Да, Бейби драгон. Изчакай да го пускай още. Сори. Добре. И аз имам миния хорт. Не се занимай с тия. Те ще убият още малко. Или па аз ще се занимая. Окей. Даже не. Ето, убихме ги, без да създават проблеми. Пускам ли влита на как беше? Изчакай още. Още малко. Джайанта? Да, Джайант. Изчакай. Аз пускам тук скелетони, които се справят за миг. Да пусна ли аз Джайант? Или... Пусти я. Джайант. Вау, изхарчи си фаербола. Джайант ли пускам? Нападай нагоре. О, не нападай. Ето така ще. Са вече нападай. Тук. Имаш ли нещо по въздух? Не. Имам уич. Давай, пускай го, когато ти зареди. Имам още нещо по въздух. О, не, тук стана лош. Спокойно. Айде, скелет върна. Пускаме. Сега цялата армия ще отиде. Доста, добре, давай. Нападай. Нападам. Ще биеме. Нема биеме главната, само ще биеме. Просто така. Просто бихме. Да. Това е първата битка. Доста добре. Сега я изиграй една... Даже не. По-добре си играеме така. Заедно? Да. Айде, да. Пусни ще, no? Добре. Готови сме. Втора битка. Гордо ти е хубав дек. Харесва ми. Така. Ако някой
иска, кажете и за на Деди дека коментари. Кой пускам, бе? Защита. Защита. Мини пека. Ето не, пускам. Скелетон. Аз ще ги я пусна. Аз и тук ще. Те я бих. Аз не... Ау! Алеле! Заболя ме. Сърцето ме заболя. Не! Не. Умираме! Сърцето. Сърцето. Трябва да видим тук. Йой. Не. Тук... Тук малко лошо да се получи. Ох, кое да пусна? Изчакай. Още ги чакай. Да ми зареди 9 елексири тогава. Защо са 9 електри? Добре, ти За- пусни да. Giant. Какво? Аз по Пусни Giant. Witch. Witch. Пускам Witch. Baby Dragon пускам ли? Да. Пускам Baby Dragon. Тук ще обвод. Не. Не. Ужас. Те Хок стрели пускам. направо. Хок. Аз пускам ето тези. Не знам как се казва. И аз не помня. Иначе знам как се казват, но не помня. Скелетора тук ще ги оправи. Аз ги запнах. Много ме кефи запа понекога. Аз какво ще правим? Чакай, те нема по... Арчарите са горе. Скелет нърве. Аз. И аз пускам за още малко. Ха-ха, Giant. Не, те ще са... Не, то няма как да го бием и то, че си бие по джанта. Знам как много хубаво да направим една атака. А да, Пускаш Giant, Giant? ама след малко аз ще ти кажа кога. Аз нямам Giant сега. След малко. Пускаш Giant, аз пускам Hawk, А сега? Hog Rider. Имаш ли скелетон? След Baby Dragon са... Не, ние се сприхме. Имаш ли Giant? Гигант. Вече скелет нърве. Имаш ли гигант? Не. Ай, момич! Тя ще се справи чудесно с... Вау, тия колко джанта имат, бе. Скелет нърве, пускам ли ти Giant? Да. И аз пускам една. Е така. Не! Ще загубим тази. Не, ще загубим тази битка точно. Тази битка ще загубим. Губиме. Губиме! На 170 демидж. Вау! Ма те щеха да ни довършат. 170. Ще позирам клипа за малко. И здравейте, пичове, мисля тук да свърша клипа, защото стана 8 минути и 10 секунди. Знаете, че макса май е 11 минути. Ще направя след някъде 20-30 минути продължение. Абонирайте се, лайквайте, харесвайте и чао-чао!